Здравейте, приятели! Чудили сте се някога защо трябва да използваме тонер за балансиране на pH-то на кожата ни? Ако не сте, сега ще ви отговоря. Тези тонери за балансиране на pH имат няколко ключови предимства за вашата кожа. Първо, те не само осигуряват освежаващ прилив на хидратация след почистване, но също така и помагат и да се балансират нивата на pH на кожата ви, което я подготвят на свой ред за следващите продукти и следващите стъпки, които ще нанесете върху своята кожа, като серуми и увлажнители. И не само това, но тези тонери помагат още за поддържане на естествената бариера на влагата на кожата, като някак си я заключва вътре във вашата кожа и вие през целия ден имате свеж, гладък, сияен вид. През годините съм ползвала много тонери, тези са част от последните, които съм ползвала, но нито един от тези тонери не доведе кожата ми до състоянието, в което я довежда ето този тонер InBalance на Nutricential. Този InBalance тонер е направен от биоадаптивни растения. Какво представлявате ли? Биоадаптивните растения са растения, които виреят в екстремни климатични условия. Благодарение на своите адаптивни свойства, биоадаптивните съставки, избрани за Nutricential, имат две общи неща. Те подобряват реакцията на кожата при стрес и поддържат нейния цялостен здрав вид. Накратко, те помагат на кожата да се адаптират към постоянно променещата среда, така че да може да се възстанови и да демонстрира устойчивост на стресови фактори от околната среда. След малко ще разкажа малко повече за растенията. А сега, какво означава некомодогенна формула за моята кожа? Некомодогенен означава, че формулата няма да запуши порите и всички продукти без отмиване са тествани за комодогенност, за да се гарантира, че те не запушват порите. И сега, как са избрани съставките ето тук? Nutricential е вдъхновен от природата. Магията на растителните екстракти, подобно на биоадаптивни растения, е важна част от тази продуктова гама. Независимо дали идва от земята или от лабораторията, всяка съставка там е с причина. След малко ще разкажа за самите съставки на тонера, но преди това нека видим как изглежда и как се нанася той върху кожата. Тонерът е подходящ за всеки тип кожа и за всички възрасти. Икономичен е и стига за дълго време. Първо, разбира се, трябва да си почистите лицето с подходящ измиван препарат. Аз си го почистих моето вече с Лумиспа и с моят любим гел. После може да използвате тампон, ето така, и да си го нанесете на кожата. И това, непосредствено след като си измиете лицето. Друг вариант, който може също да ползвате, е просто да си го нанесете в шепичката ето така и ето така да направите. Ето тук ще покажа всъщност колко е течен, колко е мека формулата и как изглежда на ръката ми. Виждате сами. Добре знаете, след като си измиете лицето, как усещате едно такова, имате усещане за сухота, за стегнатост. Този тонер всъщност премахва това усещане и придава усещане за мекота, влажност и сияйност. Ето вижте лицето ми в момента как изглежда. Този лек тонер за лице, който поддържа кожата ви балансирана и оставя да се чувства свежа и сияйна, е формулиран с глицерин и смес за укрепване на влагата, която включва лактобацилен фермант, алоe вера и натриев хиалуронат, който помага да се поддържа естествената бариера на кожата ви срещу влага, оставяйки я да изглежда гладка и сияйна. Сега ще разкажа и малко повече за съставките, които са описани ето тук отзад на бутилката. Ще оставя и линк в описанието на клипа, където ще може да, като го отворите, да видите този продукт и да видите вие сами със собствените си очи съставките, за какво се използва, как се използва. Верно написано на английски, но мисля, че от телефона може да промените езика или да си го преведете с Google преводач. Предварително се извинявам за неправилното произношение на имената, но латинският не е моята сила. Така, това растение е трудно за произношение, ще оставя името тук и също снимка на това как изглежда. Така, това растение расте в пустинята, има система, която му позволява да съхранява вода. Предимствата са му противодействие на стареенето на клетките и дехидратацията на кожата. Следващия е екстрактът от хипнея. Това е форма на червени водорасли с антиоксидантни и предпазващи кожата свойства. Ето и малко загъбите чага. Освен своето антистареещо свойство на кожата, имат също така и противовъзпалителни и имуномодулиращи свойства, които намалят чувствителността на кожата при алергии. И стигаме до екстрактът от ретиола, който се включва в терапии срещу подпухналост, както и срещу разширени пори и акне.
Той обаче има едно по-малко известно предимство. Предпазва кожата от преохлаждане и може активно да повиши телесната температура с няколко градуса, но спокойно това няма да се случи, защото екстрактът тук е балансиран спрямо нуждите на кожата. Екстракт от коренът на елеутеро е противовъзпалително средство за стягане на кожата, като се използва за лечение на кожни възпаления, акне, зачервявания и проблемна кожа. За мен това са най-важните съставки, разбира се, има още, които сами може да намерите в описанието на продукта. Надявам се да съм била полезна. Чао и до нови срещи!